Сега ще покажа как да въведете кода на вашето радио, на вашия Ford. Така, пускаме тон. Кода ни е 6648. Това значи, натискаме 6 пъти числото 1, 6 пъти числото 2, 4 пъти числото 3 и числото 4, 8 пъти. И след това, ето, ако искаме АМ, пускаме си радиото, увеличаваме. И това е, вече въведахме кода.